няма да се насели този град. Най-доброто място за пристанище на Средиземно море. Но просто Господното Слово е казало, те явно са след възгордяването са грешили и се изпълнява това пророчество до тях и продължава да се изпълнява и ден днешен. Еврейският народ. Живо свидетелство за изпълнение на пророчествата в Библията. Както и да го погледнете. Само една част ви дадох на тези неща, които са записани и са изпълнени или предстои да се изпълнят. Господ обаче ни дава много повече. Както брата каза, той иска да ни нагости и със мед. Значи, обикновено в едно ястие, нали, сядаш на обяд, има супа, основно ястие и десерт. Ние все още не сме достигнали до десерта. И както меда не можеш да го едеш с лъжицата, започва да ти става много сладко, гърлото да стяга, така за да възприемем нещата, трябва да вземаме по-малко от този мед. Наистина е мед. Обаче трябва да вземаме по-малко. Аз като вземам мед, истински мед, не е с разни глюкози вътре и захариди и така нататък, истински мед, той не е чак толкова сладък, той се еде наистина директно с лъжицата, особено когато е кристализирал вече. Гребеш и след това пивам по-малко вода, защото все пак е мед. Не можеш да ядеш с голямата лъжица. И ние така малко ще хапваме от меда, но ще обясняваме нещата, за да могат по-лесно да се преглъщат. Няма друг начин. Това, което започваме да разглеждаме, е бъдещето. И то е дадено в една кратка форма от 22 глави. Книгата Откровение. Виждате, че Бог не скрива нещата от нас. Брат Краси, като говорих с него, и му казвам така и така, някои може да пожелаят да имат книгата, по която ще следим нещата. Ами аз казвам, искам като изненада да бъде накрая да им я представям. И аз казах, не. Не е така, защото ние ще вървим по тази книга. Даже моето становище е, че вие трябва да си вземете книгата, да я прочетете. Колкото разберете, разберете. Аз не казвам, че 100% ще разберете. Трябва да кажа, че не е дадено на всеки да разбира книгата Откровение. Опитът ми го е показал, че е така. 95-та година съм я написал тази книга. 20 години вече. Нищо не може да се промени от тази книга. Тя е въз основа на Божието Слово и на тълкованието на Божието Слово. Но тя е много трудна за възприемане. Много трудна за асимилиране. А много хора искат да знаят бъдещето. И много хора се хвърлят, дай да видим книгата Откровение, сега какво пише, какво ще се случи. Добре, но моя принцип е, така му казах и на брат Красимир, по-добре е те да вземат книгата и да почнат да четат от нея. И ти си свидетел. Коя година в Сунгурларе я разглеждахме тая книга? Там някъде, 90 и коя година беше. И когато ти се замисляш върху нещата, които са записани, осъзнаваш ги, осмисляш ги и тогава дойдеш с някаква подготовка. Тук имаме един преподавател, един учител и той може би ще потвърди това нещо. Когато имаш една подготовка, тогава е по-лесно да възприемеш нещата. Същия принцип беше и с Исус Христос. Той изпрати Йоанн Кръстител, за да подготви почвата. Знаеше Исус Христос, че за съвсем кратко време ще бъде на тази земя. Той не можеше всичко да им даде. Той сам им го каза. Ако аз ви говоря за земните неща и вие не ги разбирате, какво остава за небесните неща да ви говоря? Как да ги разберете? Затова изпрати Йоанн Кръстител, който беше един глас в пустинята и който проправи пътя за Господа. Подготви почвата, подготви сърцата за Господа. И когато дойде Исус Христос,
Йоанн си изпълни ролята и си замина. Но Исус Христос вече имаше някаква основа, върху която да изгради своето учение. Тук нещата стоят по същия начин. Вземате книгата, аз знам, че мнозина от вас я имат, четете я, нищо, че сте я чели преди 20 години. Или по-кратко време. Ето и те, и на тях, това е нашата група в Сливен. И Пенито каза, знаем ли тая карта? Сте гледали сме я. И съм сигурен, че сега, когато почне отново да разглеждам нещата, ще проблеснат други истини. Да. Не може изведнъж да се приеме. Малко по малко, лъжичка по лъжичка, малко водичка, за да върви меда плавно надолу, по-плавно, да. И така ще вървим и ще разберем какво ни предстои. Без книгата Откровение няма Библията да бъде завършена. Не може. Започва от Битие и свършва до Откровение. Започва от началото и трябва да има някакъв край. Иначе ще стига до някъде само. Деяния на апостолите. 28 глави. Завършена ли е тази книга? Не е завършена. Не е завършена. Кой я завършва? Ти. Или аз. Ето Стевко знае. Ние продължаваме да пишем деянията до ден днешен. Завършва как апостол Павел е в Рим и чака да го приеме Кесар и така нататък. И работата на Святия Дух продължава вече 2000 години. Тя не е приключила. Затова без книгата Откровение нямаше да бъде завършено. Тя е последната точка, записана в Библията. Без нея е немислимо да разберем огромният изкупителен план на Бога през вековете. Така съм заглавил и книгата. От вечността до вечността или изкупителният план през вековете. Аз предлагам, преди да започнем да разглеждаме тази толкова прекрасна книга, да се помолим. Бог да отвори умовете ни. Да разшири сърцата ни. Да можем да възприемаме. Казвам ви, без откровенията на Святия Дух не може да се разбират нещата. Не могат. Святия Дух хвърля изведнъж светлина върху това и ти го проумяваш. И то ти остава. Нека да се молим. Господи, ето ние сме само и инструменти в Твоите ръце. Ние жадуваме за Твоето Слово. Ние искаме да го разбираме. То е пътеводна светлина в нашия живот. Боже, то дава смисъл на живота ни. Затова отвори умовете ни. Отвори сърцата ни. И нека думите на Святия Дух да влизат спокойно в нас и да осветяват и най-тъмните ъгълчета, за да разбираме какво искаш да ни кажеш. Ти обеща, че ще дойдеш веднъж и ти изпълни обещанието си. Ти каза, че ще дойдеш и втори път и ние те очакваме да дойдеш. И искаме да бъдем подготвени чрез Словото Ти. Молим Те в името на Господа Исуса Христа. Амин. Започваме един огромен, но стръмен хълм да изкачваме. От вечността до вечността. Това, че ние живеем във времето, е само една прашинка, ако мога така да се изразя, в космоса. Времето не е било и то няма да бъде. Просто ние живеем сега във времето. Преди времето е имало вечност. И след като свърши времето, ще има вечност. Вечността е толкова всеобхватна, голяма, нямам думи да се изразя за нея, че не може изобщо да се сравнява с времето, в което живеем. Ние сме свикнали да мислим, че живеем във време.
Защото всяко начало си има свой край. Раждаме се и умираме. Започва деня, свършва деня. Но времето за Бога не съществува. Защото Бог е от вечността. Трябва да нагласим нашият ум, да превъртим часовниците си до онзи момент, в който времето не съществува. Защото Бог е от вечността. В тази карта е показан целият свят от вечността до вечността. Т.е. включва всичко, което е във времето. Това е най-всеобхватното представяне на времето. Няма друго. Преди да има време, беше Бог. Той и сега във времето е същия. Но след като свърши времето, продължава. Най-радващата новина е тази, че ние сме предназначени да живеем във вечността. Всъщност няма умиране. Ако някой казва, моя роднина умря, това не е вярно. Той само е преминал от едно състояние в друго състояние. Тялото му, което ние виждаме, е това, което ние си мислим, че той е. А всъщност душата е тази, която той е. Душата се отделя от тялото и тялото ние виждаме, че не мърда, не шава, загнива, погребва се и свършва с него. А душата, която е личността, тя не умира. Душата ти, това си ти. Тялото е обвивката на душата. А духът, който е дал Бог в те, е частица от него. Той ще си го вземе един ден от всеки един човек, в който го е дал. Умираш, образно казано, Господ си взема духът, онази безсмъртна частица, която е вложил в теб, и ти с душата си отиваш на определеното за теб място. Ако си повярвал в Исуса Христа и си го избрал за свой личен спасител и си новороден християнин и си останал верен до край, отиваш в рая. Ако си отхвърлил Исус Христос за твой личен спасител, отиваш в ада. Представяш се пред Бога, казват ти нещата едно към едно, разбираш, че си грешен и че няма друго избавление за теб и отиваш в ада или в рая. От теб зависи, от свободната ти воля. Така че, ние трябва за кратко време да спрем да мислим, че умираме. Да спрем да мислим, че живеем във времето. И така ще започнем да мислим като нашият Бог, който идва от вечността. Ако имате книгите, отворете ги, защото нямам никаква физическа възможност да ви цитирам стиховете. А стиховете са доказателствения материал за истинността на това, за което ще говорим. Придържано е само и изключително към Библията. И така, не знам отзад дали виждат, но ако имате книгата, ще отворите на последните страници, 4 страници и на първата от страниците, в книгата от вечността до вечността, ще видите, че има нещо като звезда в горният, така ще застанете срещу вас, ляв ъгъл. Господ, Бог, Всемогъщият, идва от вечността. Това нашият слаб, непросветен ум не може да го разбере. Ние просто го приемаме. Той идва от вечността. Доказателство за това са тези стихове, които са записани тук. Бог от вечността. Вечният Бог. Вечният Син. Вечният Дух. И Неговия план, който идва от вечността. За Неговото царство тук на земята. Някъде във вечността. Не смея да употребяваме думата момент или миг или време, защото то не е съществувало. Бог е решил, вечният Бог е решил да създаде Вселената. Преди това той е съществувал, но Вселената не е съществувала.
той решава да създаде Вселената. Най-различни предположения, теории и какво ли не има. И до ден днешен учените мъдруват как е била създадена Вселената. И аз точно не мога да ви кажа. Това е Божия работа. Но ще ви кажа нещо, което е доста приемливо. Тъй като в Бога е силата. В Него са възможностите. И от Него излиза всичко. Той решава в един миг да създаде цялата Вселена. И тази звезда тук, или тази експлозия, която виждаме, наподобява онова, което той е решил да направи. От него е излезло това. И то се е разпространило. И до ден днешен учените констатират, че има едно непрекъснато раздалечаване на планетите от някакъв център. Центърът е бил Бог. Учените го наричат големия взрив. Така са го срещнете в различни вестници, списания, интернет сайтове и така нататък. Големият взрив. Не знам дали така да го нарека. Обаче съм сигурен, че тази експлозия е излязла от сърцето на Бога. От Него е излязла тази експлозия. И до ден днешен ви казвам, учените констатират, че всички планети се раздалечават една от друга. Всички галактики, космически пространства от един център. И разстоянията им се отдалечават. Значи това е било наистина някаква експлозия. От центъра към повърхността, към краищата. Така, може би ви става малко по-ясно как Бог е създал Вселената. Не казвам, че е точно така. Кой може да каже? Само Бог. Но това е едно добро обяснение. Всичко излиза от Него и се разпространява. Всички тези планети, звезди, галактики, черни дупки и какви ли не неща, които човечеството е открило, а още много неща, които изобщо не е открило, Бог ги е създал. По собствената си воля. Вечният Бог създаде цялата Вселена. В Битие 1.1 се казва: в началото Бог създаде небето и земята. Трябва да ви кажа, че Земята е една много малка планета. В Слънчевата система мисля, че четвърта по големина. Да, има много по-големи планети от нея. Слънцето да не говори, пък скоро говориха за това, че има някакви изривания там и отделяне на плазми и не знам какво си. Просто не можем да поберем в ума си какво представлява Слънцето. Ами Слънчевата система е само една микроскопична частица от всички тези системи, които съществуват в галактиките. Ами онова, което са зад галактиките, защото са открили стотици галактики до сега. Просто нямаме този ум, за да разбираме нещата. Но виждате ли, тук се споменава небето, което означава всичко в космоса, и Земята. Ого, значи Земята е много важна. Не искам да спекулирам, но не мисля, че във Вселената има друга планета, която е приспособена за живот. Сега говорят за Марс, че имало вода, и следва тук последната седмица пак слушах какви ли не работи. Китайците изпращат някаква, преди това индийците, преди това американците и така нататък. Марсоходи разни. Че имало преди не знам какво вода и там са свързвали въглерода с водорода и кислорода и така нататък. Всичко това са само предположения. Щом в Битие 1.1 е казано, че Бог направи Земята, аз искам да потвърдя, че Земята е много важна за Него. Още един факт. Вечният Бог изпрати единственият си син на тази земя, за да спаси погиващото човечество. Той няма двама, трима или повече синове да ги изпраща в различни краища. Той има един син и го изпратя на земята. Мое мнение е, че няма друга планета в космоса, която да е направена да бъде обитавана. Когато Бог, вечният Бог, създаде небето и земята, Той ги направи прекрасни. Има стихове, които говорят за това. Само ще ви цитирам. След Битие 1.1, Исаия 45.18. Там се казва, че Бог направи земята
за да бъде обитавана. Значи той е направил в един прекрасен вид. Можете ли да си представите Бог да създаде нещо, което не е красиво? Даже съм убеден, че Адам и Ева бяха най-красивите, най-умните, най-привлекателните, всичко което можеш да кажеш за тях хора на земята, защото бяха направени от Божиите ръце. И нямаше грях. Греха след това опорочи всичко. Така че Бог създаде нещата прекрасни. Убеден съм в това. Съвършенни, вечни. Това бяха неговите планове. Затова на тази карта има едно кълбо, което наричаме първична земя. Онова, което Бог създаде. И то беше прекрасно само с една дума. Първична земя. Следващото нещо, което виждаме на картата, е хаотична земя. Във втория стих на Битие 1-2, втория стих на Битие, първата глава, 1-2, се казва, че земята беше пуста и неустроена. Тоест в хаотично състояние. Между първия и втория стих има огромно разстояние от много години. Милиони бих казал. Това не се разбира, когато четеш Библията. Но замисли се само и ще видиш, че след като Бог беше създал нещо прекрасно, той изведнъж беше хвърлено в хаотично състояние. Каква е причината за това? Има причина. Тя се върна обратно в небесата. Когато Бог създаде Вселената и след това, по мое мнение, той създаде небесните същества. Наричаме ги ангели. Разбира се, че и те бяха съвършени. Бяха със свободна воля. Но между тях се намери един, който беше най-приближен до Бога и се наричаше Луцифер. Или Денница, както се казва в Исаия 14 глава. Той е този, който е като изгряващ светлина, денница, утринната звезда. Това не е Исус Христос, за който повод се говори за това. Но той е онзи херовим, който се възгордя и съгреши и се разбунтува срещу Бога и беше изхвърлен от небето. В резултат на това изхвърляне на Сатана и 1/3 от ангелите, както пише в книгата Откровение, които той, Сатана, подлъга и беше хвърлен от небето на земята, се казва, земята се превърна в хаос. В хаотично състояние. Аз приемам, че това е причината за превръщането на първичната земя в хаотично състояние. А земята беше пуста и неустроена. Нямаше разделяне на атмосфера, на въздух, на облаци, на континенти. Всичко беше една смесица. Един хаос. Има стихове, които вие ще си прочетете, които говорят за това. Малко са, но трябва да прониквате в тези стихове и да разбирате. Колко време е минало между първичната земя и хаотичната земя, ние не можем да кажем. Вероятно милиони години. Доказателства за това. Различни археологически разкопки до ден днешен изнамерват разни вкаменелости в почвата, като динозаври и техните подобни, които в един миг са били замразени. Даже храната, която те са били тревопасни, храната, която са яли в момента и била и в стомаха им, също е намерена там, не разградена. Което означава, че този катаклизъм е бил моментален, мигновен, изведнъж. Има доказателствени материали, не е само някакви фантазии. Това е тъй наречения ледников период според учените. Всичко е било замръзнало в един миг. Но Бог решава
Това е неговата суверенна воля. Да възстанови земята. Да възстанови земята. Не да я създаде. Той беше я създал прекрасна. В резултат на бунта на Сатана тя беше превърната в хаотично състояние. Той решава да я възстанови. И започна да я възстановява. 6 дена. И 7 ден си почина. Знаете много добре в Битие 1 и 2 глава. Ето е възстановената земя. Това по-голямо жълто кълбо, както тук съм го отсветил. Ние живеем във възстановената земя. В онази земя, която Господ възстанови. Разбира се, че ние ще се спрем по-подробно, когато следващия път на семинара разглеждаме вече детайлно нещата. Сега искам да се спра само на картата, за да добиете една представа. Ние вече не сме в Горно Александрово. Ние се издигаме на височина 1000 километри и поглеждаме земята от Орлово око и гледаме от перспективата на погледа на Бога какво се случва, защото иначе няма да разберем. Ако ние гледаме тук на пода тия квадратчета, няма да можем да знаем какво има извън стените на тази сграда. Ако ние погледнем над тази сграда, ще видим цялата сграда и улиците, и православната църква, и цялото Горно Александрово. Ако ние се изкачим още по-нагоре, знаете сателитните снимки, как изведнъж слизат надолу, за да определят точния обект, ние ще виждаме все повече и повече неща. В кафяво, в зелено, в сиво, в синьо и така нататък. Ние сега ще се издигнем от перспективата на Божиите очи. И ще погледнем това, което е на картата от височината на Орел. И с орлови очи ще видим какво е състоянието в нея. Тя се разделя на 3 части. Това е горната част, най-горе, и това е всичко, което се случва в небето. Това е долната част, най-долу, всичко, което се случва в центъра на земята. В центъра на земята. Подчертавам. Матея 12:40 Исус Христос казва, както Йона беше в утробата на рибата 3 дена и 3 нощи, така аз ще бъда в сърцето на земята. Това е моментът, който той слиза в ада. И Лука 16 глава от 19 стих нататък се говори за Лазар и богаташа. Авраамовото лоно, само ви припомням. Той слиза там. И до този момент ще стигне. Така че в центъра на земята се намира всичко това, което е свързано с ада, с огненото езеро, с бездната. То не е на друга планета. То е в центъра на земята. И средната част, която е човешката история. Ето, цялата човешка история е в тази карта. Всички най-важни моменти. Днес ние ще преминем през нея. Възстановената земя. Адам и Ева. Подобни на Бога. Каква привилегия! Няма други същества. Вземете животните. Рибите или птиците. Те не са подобни на Бога. Само за човека е казано, че е подобен, даже за ангелите не се казва. Ние имаме огромната привилегия да приличаме на Бог. Ние сме създадени по Негов образ и подобие. Питаш как изглежда Бог? Погледни твоя съсед, твоя брат или сестра. Погледни Исус Христос, нали е бил на земята? Исус Христос прилича на своят Отец. Ние приличаме на Исус Христос. Така че не се чудете как изглежда Бог. Разбира се, че Той е много по от нас. Нямам дума за сравнение даже. Но ние приличаме на Него. Това е голяма привилегия. Това е такава тайна, който я разкрие, просто се издига от земята до небесата, от радост и от щастие. Адам и Ева бяха поставени в една градина. Цялата тази прекрасна земя, която Бог възстанови
имаше едно място и то се намира между Тигър и Ефрат, днешен Ирак, където беше Едемската градина или райската градина. Човекът беше създаден съвършен. За голямо съжаление, той не усети, че над него и под него имаше един противник, който беше много озлобен, че Бог създава същества, които да бъдат подобни на него и че той им дава такова богатство. Онази земя, която дявола искаше да присвои за себе си. Знаете, че беше изхвърлен Луцифер от небето на земята. И в резултат на това изхвърляне се появи тая хаотична земя. Искам да ви кажа, че дявола само разрушава. Той не гради. Бог е този, който създава нещата. Така че Бог възстанови земята и създаде едно същество, което приличаше на него. И те трябваше да живеят вечно. За голямо съжаление, дяволът усня да се промъкне и заради свободната воля на човека, той съгреши. И пое по един труден път. Цялата тази история до края е свързана с грехопадението на човека. И всичко, което той е преживял. Ние днес нямаше да търпим незгодите на този живот, ако не бяха се случили тези събития. Но за голямо съжаление трябва да преминем. Имаме шанс да признаем Исус Христос за свой личен спасител, да повярваме в Него, да бъдем верни до край и да отидем отново в вечността, което е голяма привилегия за нас. Всеки един може да го постигне. Стига да пожелая. Това е свободната воля. След като бяха изгонени от Едемската градина, поради грехът, за да не ядат от дървото на живота и да живеят вечно в греха, Господ им направи услуга по този начин. Бог постави херовими, които да защитават Едемската градина и дървото на живота. Колко време, не знам, но те са били там. Ето този меч, който виждате тук, представлява мечът, който съхраняваше достъпът до дървото на живота. Дървото на живота е била сред Едемската градина и дървото за познаване на доброто и злото също е било там. От плодовете на което имаха забрана Адам и Ева да ядат. Така че това са две различни дървета. И за да не ядат от дървото на живота, те бяха изгонени и херовимите пазеха. След това ние виждаме, че човечеството продължи да се размножава. Адам и Ева имаха своите деца. Каин, след това Авел, след това други деца, дъщери, синове, след това Сит. И оттам нататък вече се проследява само Ситовата линия, защото хората станаха милиони и не може историята да бъде запълнена по този начин. Това, което виждате като история на човечеството, е разделено на 3 фази, на 3 ери. Какво означава ера? Това е период от време между две физически промени на Земята. Някакъв катаклизъм е трябвало да се случи. Или първият период е предпотопният. От създаването на Адам и Ева и човека и изгонването им от градината до потопа. Тогава стана едно много драстично събитие. Целият цивилизован свят беше потопен от вода и останаха само 8 човека. Ной, синовете му, жена му и снахите му. Вторият етап, в който и ние живеем, е сегашното време. Значи, предпотопна ера, сегашна и вече когато отиваме към края, е вечни векове. Защото там, когато слиза Исус Христос при второто си пришествие, стават наистина големи промени, физически промени на земята. Той основава и своето 1000-годишно царство, в което
флората и фауната бяха коренно променени. Но за това ще говорим по-нататък. Цялата човешка история е разделена на диспенсации, за да можем по-лесно да ги разграничаваме. И те са невинност, това е по времето на Адам и Ева, съвест, след това човешко управление, обещание, диспенсация на закона, диспенсация на благодата, в която ние живеем днес, и божествено управление. Тук са записани имената на личностите, които са живяли средно по 1000 години. Ето тук са. Записан е Матусал, който е 969 години, Адам е живял 930 години и така нататък, и така нататък. Тогава животът е бил много по-различен. Бог е дал възможност на хората да се плодят и да се размножават, за да напълнят земята. Това не можеше да стане само в рамките на днешния живот. Днес, според 90-ти псалом, 70, ако има сили, 80 години. Тогава са живяли много повече. Ной, когато е бил на 600 години, Господ решава да унищожи този свят поради грехът в него. Той вижда безизходица. Поради преумножаването на греха, пише в Битие 6 глава, Господ реши, че дните на човека ще бъдат 120 и той решава да унищожи след това всичко, което е живо тук на земята, всичко, което диша. И човек, и животно. Знаете за Ноевия ковчег? Има един допълнителен урок към урок 4 в книгата От вечността към вечността, където е описано всичко, което е свързано с Ной, с неговия ковчег и до ден днешен даже този ковчег се намира на Араратските планини. Открит е и стои там, в един глетчер, замръзнал през по-голямата част от годината. Но той е там и учени са го открили, има филми, които ни говорят за това. Така че, Бог дава размерите на този ковчег. Той не е кораб, той не се е движил, той просто трябвало да съхрани живота на тези 8 човека и по 2 животни, мъжко и женско, от всеки вид, който е тук на земята. Така че те се качват в кораба, по един свръхестествен начин Господ привиква тези животни. Знаете сега, че когато кораба потъва, първо мишките се раздвижват, нали? Те имат един специален усет, когато малко преди земетресение кокошките почват да кучетата, те имат един усет към всички тези неща. Този инстинкт Бог го е използвал, за да ги привлече. Те са усетили, че ще има нещо необичайно, малко преди да се случи, и тогава те са тръгнали към мястото, където са се качили в кораба и са се съхранили животът им. Само 8 човека. Ной, 3 му сина. Сим, Хам и Яфет. Само те останаха живи и ние сме потомци на Сим, Хам и Яфет. По-скоро, ако трябва да бъдем по-ясни, Сим, след като слязоха от ковчега, се засели в днешните палестински територии. Там, където е Израел, Ирак, Иран. Сим се засели там. Хам отиде на юг, в днешните североизточни части на Африка. Етиопия, Египет, Хамовото потомство. И Яфет отиде на север. Ние сме на север. Спрямо Израел. Така че ние сме от Яфетовото потомство. Доказано е това. Всички онези, които са се заселени на север, са от Яфетовото потомство. Човечеството продължи да се размножава. И за голямо съжаление дявола действаше в сърцата на хората и те решиха да се съберат заедно и да изградят кула, с която да стигнат до небето и да бъдат като Бог.
Не ви ли звучи познато? Ами Луцифер не искаше ли същото? Също искаш. Разглеждахме го, нали? Да се изкача на високите планини, там, на високите места, да бъда като Бог. Значи, причинителят на всичко това е Сатана, разбира се. Той започна да действа в хората по същия начин и те искаха да станат като Бог. И днес този менталитет на хората е същия. Аз разчитам на себе си, казват хората. Който се направя, не ме интересува, разчитай. Бъди себе си. Колко пъти го повтарят по телевизията? Бъди аз! Така че хората решиха, че могат да бъдат като Бога. Бог пак показва милост на тях. Защото те до никъде нямаше да стигнат. Изградиха една кула, ето така описана, като една спирала нагоре. Днешният парламент в Брюксел, ако сте забелязали, е по прототип на Вавилонската кула. Само ви вмятам нещата, защото ще дойде време, когато ще говорим и за Европейския съюз и всичко това, което дявола подготвя за своето последно време. 10 рога. И така, Господ слезе, видя безнадежността на човешките стремежи и за да им помогне, разбърка езиците им. И аз затова сега не разбирам вашият език. И вие разбирате пък моя, да? Това е хубаво. Има толкова много различни езици. Мога ли да вметна нещо само? Да. Всъщност да попитам. Защо нашия език и по-точно нашите хора са разпространени в целия свят и може да кажа, че нашия език е почти международен? Аз нямам добро обяснение, обаче кой знае, може да сте някакви потомци от Божия народ. От Хамовото потомство, да. Не знам. Само така вмятам. Така че може да се гордеете, ако наистина е така, защото наистина няма друг народ, който да е разпространен в целия свят, да няма собствена държава. Точно така. Да има собствен език, собствени обичаи, да ги продължава, да ги запазва. Да. До ден днешен не са се изличили, съхраняват се, културата ми се съхранява, така че може пък да си някой от племената на Божия народ, не знам. Айде не ви стигам толкова. Аз си го записвам като... Насърчавайте хората с насърчавайте. И така, Бог разбърка езиците им и те не можеха да се разбират и си тръгнаха. И ни наляво, други надясно. И така се разделиха. И забравиха да строят кулата. По този начин са се създали различните племена и различните езици по целия свят. Продължаваме нататък. Тъй като хората станаха много и всички съгрешаваха, Бог реши да избере един народ. Той не можеше да се занимава с всички. Затова избра Авраам, каза му: излез от Ур Халдейски, ще те направя голям народ. Авраам повярва, това му се вмили за правда. И днес потомците на Авраам, и те се гордеят с това, казват: нашият баща е Авраам. Това са евреите. Това е Божият народ. Така че от тук нататък линията в Библията продължава да се занимава само с една нация. И това е еврейският народ. Разбира се, че има и други империи, които са съществували. Първата от тези империи е египетската. Ето го този крокодил, който е нарисуван тук. Първата голяма империя е египетската империя. Ако продължим нататък с тези кръгове, ще видим, че следващата е Асирийската империя. Асирийската. Те са в земите на днешен Ирак и Иран. Включително, разбира се, стигат и до Индия. Следващата империя е Вавилонската империя. След нея идва Мидоперсия. След нея Гърция и след това Рим. Няма други империи. Ние все още сме в Римската империя.
Римското законодателство е в основата на всяко законодателство във всяка една страна. Римските пътища все още могат да се намерят. Толкова добре направени, мога да ви заведа в Сливен и да ви покажа по пътя за бялата вода. Къде е Наско? Така. Това са стари римски пътища. Римляните заминавали оттам. И за много други неща мога да ви говоря. За културата, за образованието, за правото и така нататък. Ние продължаваме да живеем в Римската империя. Тя не е съвършила. Ще го видим тогава. По-нататък. Така че, египетската е 1, асирийската 2, вавилонската 3, Мидо-Персия 4, Гърция 5. Ние живеем в Римската империя 6. След това ще дойде още една империя по времето на Антихрист 7. И в средата на седмицата, в средата на голямата скръб, той ще бъде владетел на цялата земя. Това е 8-та империя. Няма други империи. Ето е историята. От Египет до царството на Антихрист. Ще му бъде дадено възможност да владее целия свят. Ще се осъществи една негова мечта. Само за кратко време. За да се разбере, че той не носи нищо добро, а само разруха. Продължаваме с еврейският народ. Тъй като той е Божият народ и цялата негова история в големи подробности е записана в Стария Завет. Авраам, след него Исак, Яков, Йосиф. След него египетско робство. 430 години в Египет. Бързо карам нещата, защото няма как да се спираме детайлно. После ще се върнем на тях. След това 1447 година изхода на евреите от Египет. В пустинята Бог даде закона, чрез Моисей. Ето законът, 10 Божи заповеди. След това влязоха в обещаната земя. Периода на съдиите. Поискаха цар. Бог им даде Саул. Но той си беше избрал Давид. 40 години Саул, 40 години Давид, 40 години Соломон. След това царството се разделя на две. 10 племена, които бяха оглавени от Еровоам, и Ровоам, който взе 2 племена, Юда и Вениамин. Разделеното царство. Поради идолопоклонството и греха на евреите, Господ изпращаше своите пророци. Исаия, Еремия, Езекил, за когото говорихме. Да се осъзнаят. И днес Господ вика: покайте се, защото наближи небесното царство. Това е от Йоан Кръстител насам. Исус Христос повтаряше неговите думи. И той изгради това царство. И ние в момента живеем в неговото царство. Но има много хора, други хора, които са много далеч от неговото царство. Така че поради идолопоклонството на еврейската нация, Бог допусна тя да бъде отведена в плен. Навуходоносор, цар на Вавилон, една новоизграждаща се империя, нахлу. Първоначално, по времето на асирийците, бяха завладени 10 племена, те се наричаха Израел, а след това, 100 години след това, по времето на Вавилон и Навуходоносор, цар Навуходоносор, бяха завладени Иерусалим и Юдея. По този начин Господ наказа своя народ. Поради това, че те съгрешаваха и не осъзнаваха и бяха толкова закоравели, че нямаше промяна. Господ винаги използва крайни мерки, когато няма друг шанс за промяна. Днес той може да те накаже по някакъв начин. В смисъл, че може да, ако ти е казал много пъти, че ти трябва да следваш неговите пътища, да бъдеш верен и така нататък, и ти не ги изпълняваш тези неща, и той дига ръце и казва: ми добре, ще те предоставя сега малко в ръцете на дявола, той да те помачка малко, и почват болести, изпитания, недоимък, финансова криза, не знам какво си. И как: Господи, какво да правя? Значи това е начина. Щом ти не можеш да се осъзнаеш, той прилага такъв начин за твое добро. Фараон закорови сърцето си. Сега се сещам за това.
Тоест, той беше непоправим в решенията си. Няколко пъти Мойсей отиде и му каза: пусни людите ми, защото трябва да ми послужат. Не, та не. И накрая умряха първородните. Гледали сте много филми, как държи сина си фараон. Господ иска всички да се спасят. Но за голямо съжаление сърцата на някои са много корави. А той знае кои ще се спасят и кои няма да се спасят. Ние не знаем. Ние сме длъжни да се молим за всички. Но той знае. Така че той допусна всичко това да се случи с еврейския народ и каза: 70 години. Записа го в Еремия. И когато Данаил беше в плен и четеше писанията, той видя, че пленът във Вавилон ще да бъде 70 години. Значи времето вече се изпълни. И той почна да се моли. И следим 9 глава на Даниил, как той се моли усърдно и изповяда греха на целият народ, на цялата нация. И тогава вече Господ промени нещата и върна обратно народа в Йерусалим. Съгради обратно Йерусалим. Стените му. Има години тук, които вие ще се проследите. Ездра и Неемия са в основата на тези събития на възстановяването обратно на Йерусалим след плена в Вавилон. След това Александър Велики Македонски, оскверняването на храма в 168 година от Епифан и след това 63 година преди Христа е основаването на Римската империя, в която продължаваме и ние да живеем. Цезар Август, знаете за него от историята. 70-та година след Христа, важна година. В тази година беше съборен Йерусалим, унищожен храма, изгорен и евреите бяха разпръснати по лицето на цялата земя. Дали за двамата ще? Евреите бяха разпръснати по лицето на цялата земя. Запиши си го. Аз го знам. Преди това обаче не можем да не се върнем малко по-напред. Господ имаше своя план. И той го вкара в действие. Изкупителният план през вековете. Беше дошло времето. За него имаше много, много пророчества. И в Исаия, и къде ли не другаде. Евреите знаеха, че ще дойде техния Месия. И го очакваха с голямо нетърпение. И той дойде. Лошото е, че те не го познаха. Те очакваха друг. Техните представи бяха земни представи. Като цар. Те си мислеха, че той ще дойде като цар, ще ги освободи от римското робство, ще седне на престола в Йерусалим и ще възстанови тяхната голяма и хубава страна Израел. Както беше по времето на Соломон. Но той имаше други планове. Много по-грандиозни, отколкото да освободи само една страна от робството на потисника. Той имаше планове за спасение на цялото човечество. Затова дойде Исус Христос. И благодарим на Бога, че е така, защото ние също днес сме спасени. В резултат на Неговите планове, които засягат и нас. Така че Исус Христос дойде. Евреите не го приеха и го разпънаха на кръста. Вижте този кръст. Вижте, че той е в центъра на събитията и в центъра на цялата карта, която обхваща времето. Земята беше създадена 4000 години преди идването на Исус Христос. Който ви говори за повече години, просто не го слушайте. Библията ни казва ясно, че Адам и Ева бяха създадени 4000 години преди да дойде Исус Христос. От времето на Исус Христос до ден днешен е 2000 години. Общо стават 6000 години. А какво става в 7000-та година? Какво стана в 7-я ден? Какво стана съботната почивка? Само ме припомням. Разбира се, че времената са в своя край.
Разбира се, че всичко се изпълнява. Ние сме в момента 2013 година. Ние влязохме в 7-то хилядолетие. Това е още един от признаците за последното време. Прочетете Евреите 4 глава, където се говори за Божията почивка. И ще видите, че това се отнася за този 7000 годишен период. Когато Исус Христос ще установи своето 1000 годишно царство тук на земята. Ние сме пред прага на тези събития. Всичко това е вързано. От началото до края. Исус Христос е в центъра на събитията. Той още от самото начало, той ще бъде, както е и сега, и до края на всички събития. Навлизаме в книгата Откровение. До тук. Затова се нарича от вечността до вечността. Книгата, която държите. Откровение е една част от тази книга. Тя е най-важната. И тя се отнася за бъдещите събития. Ние днес няма да можем да я разгледаме. Само ще ви предначертая някои главни моменти. Защото от тук нататък става вече още по-интересно. Ние живеем в това време. И ние искаме да се надвесим над перилата на времето и да погледнем какво ще се случи в идващите дни, години или десетилетия. Това е в ръцете на Бога и само Той може да каже кога. Книгата Откровение. Алфата и омегата. Тя е омегата. Тя е края на всички събития. Тя е разделена на 3 части. Първата глава е Йоан. На Йоан му се казва това, което е. Това, което той вижда в момента. Какво видя той? Той видя Исус Христос сред 7 светилника. Това са 7-те църкви. Типични църкви. Трябва да знаете, че числото 7 е съвършеното число. Числото на изпълненията. И затова в книгата от вечността до вечността, ако отворите на съдържанието, ще видите, че почти всяко едно от заглавията е 7 годишен период. 7 това, 7 това, 7 това. Числото 7 в книгата Откровение е много, много често срещащо се число. Така че Исус Христос го виждаме в първата глава, сред 7-те светилника. По-късно ще обясняваме вече подробно всеки стих по-отделно. Втората и третата глава е това, което е и периода на църквите. Ние живеем в периода на църквите. И то в края, както споменахме, в Лаодикийския период. Всички други периоди на църквите вече са история. Ние живеем в последния период и това е характерен белег за последното време, в което ние живеем. Онова събитие, което най-много ни вълнува в края на църковния период е грабването на църквата. Църквата Христова е невястата, която е избрана от Бога, за да бъде невяста на Неговият син. Това е безпрецедентно. Това не може да се сравни с нищо на тази земя и дори в Вселената. Църквата ще представлява жената на Агнето или жената на Исус Христос през цялата вечност. Кой е най-близък в семейството ти? Жената или мъжа? Библейският принцип е не децата, към които обикновено жените много лесно се превързат и изместват мъжа и казват, ти сега не ми трябва, аз тук децата те да бъдат добре. Нали? Това не е правилно. Значи, мъжа е глава на семейството. Следващият в йерархията е жената. Тя трябва да бъде най-ценната, най-обгрижваната, най-скъпата за него. След това за децата вече, разбира се. Но така малко приоритетите като че ли са променени при вас. И елате на себе си и спазвайте библейския принцип. Мъжът е най-важен. Жената също е важна. Аз се радвам, че в небесата, когато отидем, няма да има мъжко и женско. Така пише. Няма мъжа да е главата, пък жената да му е подчинена и така. Няма такова нещо. Всички сме равни там.
Като ангели ще бъдем равни. Амин. Така че радвайте се. Скоро време, ако мъжът много ви огнетява, ще кажете, че той вече не ви е господар и ще бъдете свободни. Това е, между другото, малко в рамките на шегата. Но ние сме привилегировани да бъдем невястата на агнето. Ние сме жената на агнето, както се казва в Откровението. Настана сватбата на агнето и ето жена му се е приготвила. Има един период от време, когато си невяста. Но този период свършва. Вече 2000 години ние сме невяста. Ще дойде време, когато ще станем жената на агнето. Жената на Исус Христос. И така през цялата вечност ние ще бъдем Неговата жена. Навсякъде ще бъдем с Него. В небесата, на земята, другите планети, където и да сме. Ние ще бъдем непрекъснато жената. На онзи, на който беше дадена цялата власт на небето и на земята. Каква привилегия! Не мога да го поверя в малкия си ум. Такава привилегия. Днес ние живеем в това време. Ние сме невяста, която се подготвя за сватбата на агнето. Някой от нас утре или други ден, ако му е дошъл края, вече ще премине в небесата. Останалите ще продължим да работим тук на земята, докато Господ реши да ни вземе и ще отидем в небето. Невястата се приготвя. И ние сме привилегировани, че сме избрани. Идете навън и вижте колко много хора има. Хиляди, милиони, които не са избрани. Които за голямо съжаление, ако продължат така да живеят, ще отидат на това мъчително място, където има скърцани с зъби. И вечни мъки. А ние, каква огромна разлика. Ще бъдем управляващи на цялата Вселена, заедно с нашия Господ Исус Христос, защото ще бъдем Неговата жена. Така че, това е църковният период. Но той ще свърши. Една голяма стрелка, и аз се радвам, че е голяма. Това е най-голямото събитие. Грабването на църквата. Аз твърдя, след много изследвания, не искам да се противопоставям на други теолози, които също са правили своите изследвания, всеки е отговорен за себе си, че грабването на църквата ще настъпи преди голямата скръб. Невястата се приготвя, тя ще бъде готова в един определен време, ние не знаем кога, Бог знае, и тогава Той ще изпрати ангелите си, заедно с Исус Христос, и при знак на тръба, при глас на архангел, и при Божия тръба, както се казва буквално, ние изведнъж, както стоим така, да сме в църквата, ще бъде още по-добре, или на някой семинар, изведнъж ще се преобразим. Изведнъж нашето тленно тяло ще стане нетленно. Онова, което ни е пречило, онова, което ни кара да бъдем пълнави и така нататък, изведнъж ще се промени и ще станем едни духовни, едни прославени тела. Да, благодаря. Ние ще се видоизменим, както казва апостол Павел, в миг на око. Амин. Затова ви казвам, че няма смърт. Има само едно преминаване от едно състояние в друго състояние. Ние ще преминем от състояние на физическо тяло в състояние на духовно тяло. И изведнъж ще преодолеем земното притегнане и ще литнем във въздуха. Привлечени от една много голяма сила, Исус Христос, който ще ни привлече в облаците. Алелуя. И ще ни, Святия Дух ще ни събере и заедно с Святия Дух Исус Христос ние ще отидем в небето. И там ще получим своите награди. Това е Христовото съдилище, както се казва. Но то не е съд. Всички неща, които не са били угодни на Бога, ще бъдат изгорени. Няма нито един съвършен между нас. Затова Господ няма да приеме несъвършенството ни. Ще остави само нещата, които са били угодни на Него според Неговата воля. Вие сами можете да направите извод за това. Съблюдавайте Словото, бъдете под водителството на Святия Дух, изпълнявайте Неговата воля. Амин. И така ще бъдете угодни и ще пълните кошницата, която един ден ще представите в небесата. И според това, което занесете, такава ще бъде и наградата. Наградите са 5. Ето ги тук. Казваме, че църквата вече е в небето. В 4 глава, 1 стих
на книгата Откровение, църквата е в небето. Събитията са в небето. Църквата не е на земята. И всеки един получава своята награда. Ти можеш да получиш своята награда, ако преминеш по-рано от тази земя. Дойде смъртта да каже, ти преминеш, ти отиваш, представяш се пред Бога, животът ти бива осветен, всичко негативно изгаря като сламата и всички угодни на Бога неща ще бъдат твоята награда. Тя ще бъде като бяла премяна, като бяла дреха, която си облякал, за да участваш в сватбата на Агнето. Знаете онази история, която Исус Христос разказа. Къде е бялата ти дреха? Един беше се промъкнал там. Не може. Не можеш да бъдеш тук вън. Във външната тъмнина. Наградите са 5. На живот, на правда, на слава, на радост и нетленен венец. Тук не е обозначена, защото нетленен венец ще получи всеки. Всеки, който отиде в небето. Както разбойника на кръста. Той нямаше време да направи нищо повече за Божието дело. Той със сигурност ще получи нетленен венец. Ако нищо не си направил на тази земя и си спасен и си удържал до края, ама кажеш, аз нищо не мога да правя, ще получиш нетленен венец. Всички останали ще получат наградата си според това, което са вършили тук на земята. И те ще бъдат съответната иерархия горе в небето. Която е, колкото си по-бил угоден на Господа, толкова по-близо ще бъдеш до Него. А това е удоволствие да бъдеш колкото си може по-близо. Не, че ще бъде лошо там. В рая всичко ще бъде прекрасно, но все пак има и някаква иерархия, защото си заслужава това, което си вършил тук на тази земя, да бъде възнаградено горе в небесата. През цялата вечност ти работиш днес, не искам да бъде самоцел, съвсем искрено трябва да го правиш, за мястото си горе в небесата, за през цялата вечност. Колко е важно. Колко е важно днес да направиш нещо за Господа, а не за себе си. Защото това за себе си няма да се счита за нищо, но за Господа ще се счита през цялата вечност за твоя награда. Това може да те мотивира. И така, църквата е в небето, но тук на земята, за голямо съжаление, църквата, която държи все още този свят да не бъде разрушен от Сатана. И Святия Дух, който 2000 години е тук на земята, това са двете неща, които все още са тук на земята и все още държат събитията да не отидат към своя край. Но, казахме, Святия Дух взема църквата Христова и тя вече е в небето. Святия Дух пак ще слезе по време на голямата скръб, но той ще работи вече в отделни личности само. Както в Стария Завет работеше в отделни личности. Сега Святия Дух е тук на земята. Този утешител, който Господ Исус ни изпрати, е тук на земята и той действа. Той те кара да повярваш. Никой не може да повярва, ако Святия Дух не го е подбудил за това. Аз може да съм говорил на стотици хиляди хора. Обаче, ако не беше Святия Дух да проработи в сърцето им, те просто щяха да се останат едни светски хора. Така че работата на Святия Дух, не деяния на апостолите, а деяния на Святия Дух. Ако трябва да бъдем точни в заглавието. Защото Святия Дух използваше хората, апостоли, пророци, дякони, учители и така нататък, и изключително апостол Павел. Това е работа на Святия Дух. Той няма да го има на земята. Истинската църква няма да има то на земята. И какво ще остане? Една формална, номинална църква, каквато днес виждаме в другите общества. Основно католическата църква. За голямо съжаление, голяма част от тях ще останат тук на земята. Аз не казвам, че измежду тях няма да има спасение. Със сигурност ще има спасение от католическата, православната и от различни други деноминации. Бог знае сърцата на хората, според светлината, която им е дадена. Но когато истинската църква бъде грабната, тогава тук на земята ще остане една безславна църква, безсилна църква, формална църква. Нищо не може да направи. Това развързва ръцете на Антихрист. Антихрист, който вероятно ще бъде сирийски евреин,
Мога да се мотивирам за това. Първо, евреите няма да приемат нито един, който не е еврей за техен месия. А те ще го признаят за своя месия. Тоест, той трябва да бъде във всички случаи евреин. Защо сирийски? В Битие 49 глава, когато Яков благославяше всеки от своите синове, 12 сина, стигна до Дан и там е записано, че Дан ще бъде като змията на пътя, която хапе петите на коня. Спомните ли си пророчеството Битие 3.15? Да. Където се казва, че ти ще му нараниш глава, а той ще ти... Нарани петата, а ти ще му смажеш главата. Да. Има връзка, нали? Битие 49 с Битие 3.15. Тоест, той ще бъде евреин и той ще бъде вероятно от Дановото племе, според Битие 49 глава. Дановото племе или град Дан, когато се разпределяха земите, според еврейските племена, беше дадено на Дан едно място, но то не беше достатъчно и тогава Исус Навиев каза, идете на север и си завладейте, и те основаха един град. Този град в момента се намира в Сирия. Дан, вижте на картата, той в момента е Сирия. Така че най-вероятно е Антихрист да бъде сирийски еврей. Кой каквото друго да ви разказва, няма да бъде вярно, защото евреите няма да приемат човек, който не е от тяхното потекло. Той трябва да е доказан евреин. Но за Дан е записано това пророчество и вероятно това ще се изпълни. Антихрист ще дойде на тази земя. Нищо друго няма да го възпрепятства. Няма е църквата, няма го Святия Дух. Само и неформални християни, които нямат духа в себе си. Неговите ръце ще бъдат развързани. И той ще започне да завладява. Чрез разкателство, чрез големите си таланти, чрез своето човеколюбие, филантропия, чрез уникалните си планове, които ще им представи, с многото обещания, които ще им даде, с дори и изпълнение на много такива чудни неща, и хората ще му повярват. И хората ще кажат, защо ето това е човека, който ще ни оправи от кризата. Ще излезе най-накрая от тази криза. Целият свят в момента е в криза. Нямало е такова нещо. Значи 30-та година, 1930 година е имала една криза, която започва пак от Америка и се разпространява там, бързо се възстановява. Тая криза вече продължава толкова години. Уж казват, че почваме да се отлепяме от дъното, ама не, тая криза просто ще се задълбочава. И хората ще дигат търмения и ще казват, кой ще ни избавя от кризата? А ето го този, който ни избавя от кризата. И ще му повярват. Ще дойде по този начин на бял кон. Даже тук има един бял кон. Това е 6-та глава. Има 4 коне, но има един бял кон. Това е Антихрист. Това не е Исус Христос, който идва тук на бял кон в 19 глава книгата Откровение. Има огромна разлика между този и той. Той ще се представи като избавител, като спасител, да привлече вниманието на хората. И наистина ще бъде така. И те ще му повярват. Ще сбъдне мечтата на евреите да имат свой храм. Ще сключат 7 годишен договор с тях. Това, което е немислимо днеска да се случи. И аз ви казах в едно от пророчествата, че определено е място, където ще се изгради храма. Мюсюлманите ще си имат своята омарова джамия, където да се покланят. Евреите ще си имат своя храм, където ще извършат своите жертвоприношения. И всички ще бъдат доволни. Казват, най-накрая дойде един, който да оправи нещата. И ще му повярват. Временно. Това ще продължи 3 години и половина. И тук съм записал, че това са години на по-леки страдания. Докато втората част, когато той вече овладее положението, когато той вече стане цар на цялата земя, каквато е неговата мечта, и всички му се подчинят, тогава ще разкрие истинската си същност. Втората половина на голямата скръб ще бъде години на страдание. За евреите най-вече това е Яковата скръб, както пише Еремия. Антихрист ще се подиграе с евреите. Защото ще им построи храма
и ще сложи в храма своя образ, на който ще иска евреите да се поклонят. Те тогава ще кажат, бяхме излъгани. Подмамени. Това не е нашия Месия. Това не е възможно. Ние знаем Мойсей какво ни каза. Ние искаме да спазваме всичко това, което Бог иска от нас. И тогава той ще се подиграе с тях и ще почне да ги гони. 12 глава от книгата Откровение говори за това как Израел бяга в пустинята и Антихрист със своята войска я преследва. Много събития ще се случат. И аз само ще спомена някой от тях. 7-те печата, 7-те тръби и 7-те чаши. Всичко това ще са язви, които ще бъдат допуснати от Бог да се случат на тази земя. По време на втората половина от голямата скръб. Това ще го разгледаме, разбира се, съвсем подробно, когато глава по глава разглеждаме книгата Откровение. И идва обаче времето, когато тези 7 години свършват. Времето се изпълва, Исус Христос удържа на своите обещания, като идва за втори път на земята. Ето го това събитие! Голяма светкавица. Той наистина ще дойде от небето с страшна сила и с голямата си слава. Той ще дойде с небесните войски. И ние ще бъдем там, защото и ние ще бъдем заедно с него. Няма да има битка. Ще има само унищожаване на врага. Армагедонската битка. И всички онези, които са се подлъгали и са застанали на страната на дявола, ще бъдат унищожени. Това е разделението на овцете от козите, както се казва в притчата на Исуса Христа. Козите ще бъдат хвърлени в огненото езеро, а овцете ще останат на тази земя, за да продължат човешката раса. Човекът никога няма да бъде излечен. Ние няма да бъдем човеци. Ние ще бъдем жената на агнето. Много по-различно. Ние ще бъдем духовни същества. Но тук на земята ще останат човеци, които ще живеят по време на 1000-годишното царство. Ще се унижават тогава, живота ще бъде много, много по-дълъг, както в началото, когато Бог създаде Адам и Ева и поколенията. Това е друга възможност за спасение ли? Не. Исус Христос ще бъде цар. Всеки ще знае къде да го открие. Иерусалим ще бъде столица. Всички ще имат знание. Няма спасение. Свърши със спасението. 1000-годишното царство е царството на нашия Господ Исус Христос. Хората, останали тук на земята, овцете, ще продължат да се размножават. Няма да има вече животни, които да изяждат другите, защото ще бъдат променени, както беше в самото начало. Всички ще бъдат триопасни. Записано е в Исаия всичко това. Как детето ще се играе при тъпката на спида, как мечката ще играе с агнето и така нататък. Коренно ще бъде променена флората и фауната, растителността и животинския свят и живота на хората. Ще има пълно знание. И въпреки това, в края на тия 1000 години, през този период от време Антихрист ще бъде и лъжепророка ще бъдат хвърлени в огненото езеро, а дявола ще бъде вързан за 1000 години. И въпреки, че няма кой да работи сред хората, за да ги кара да вършат зли неща, дявола ще бъде вързан, злото продължава да остава вътре в човека. И то ще се прояви в края на този 1000 годишен период, когато Бог за последния път ще изпита хората. Дава им шанс. Развързва Сатана, за да има кой да ги подлъгва и той ще успее да подлъже и да организира от 4-те краища, се казва на земята, една огромна армия, която ще отиде към Иерусалим, за да воюва срещу царя Исус Христос. Тогава вече идва края на събитията. Армагедон мина много отдавна. Тогава идва края на събитията, където тук има една малка земя, обгорена с огън. Последната битка, или то няма да бъде битка, както при Армагедон, Сатана ще съсредоточи една огромна армия от
хора да воюват срещу нещо, което ще дойде и ги заплашва, по същия начин в края на 1000-годишното царство Сатана ще успее да измами много хора, които да се съберат и да воюват срещу Ерусалим и срещу царя. Но тогава последното унищожение ще бъде огън от небето, който ще обгори цялата земя. Включително и хората. Включително всички онези, които са били противници, съблазнени от Сатана, за да тръгнат срещу царя. Ще има и хора. Аз ви кажа, че човешката раса няма да бъде унищожена. Ще има и хора, които ще останат верни. Винаги има един верен остатък. Те ще вярват в царя, който е в Ерусалим. През цялото време ще се покланят на него и те ще живеят един свят живот. Не говорим за християни, говорим за хора, които по време на 1000-годишното царство ще бъдат верни на царя. Те ще бъдат издигнати, когато земята ще бъде обгорена с огън и ще бъдат запазени, съхранени. След това ще има ново небе и нова земя. Нова атмосфера, всичко ще бъде изчистено, няма да има озонови дупки, няма да има такива микроби, бацилии, които да развалят земята. И земята също ще бъде преобразена и ще бъде направена първоначално, както Бог я беше създал. Ще се върнат хората. И хората, които Той, хората, човеците в плът и кръв, които Господ ще запази, те ще бъдат малко, ще бъдат върнати на тази земя. Те ще живеят вечно, не 1000 години. Те ще живеят вечно. И така ще се изпълнят плановете на Бога, когато създаде Адам и Ева и каза: плодете се и се размножавайте и завладейте земята. Виждате ли откъсът от време между Адам, между съвършенството му и плановете на Бога, как ще се осъществи в края на събитията, когато земята отново ще бъде възвърната в първоначалното й състояние, каквато Бог я беше създал. Първичната земя, връзката вече, с това прекрасно създание, което Бог беше създал. Земята е центъра на Вселената, да знаете. А Голгота е центъра на човешките събития. И тези хора, за да продължим нататък, ще живеят на земята, съвършени, както бяха Адам и Ева. Ще се плодят, ще се размножават, но земята, разбира се, ще стане тясна за тях. Бог беше предвидил, като беше създал в началото Вселената. Мислите, че тези слънца, тези галактики, тези планети и звезди са само за украса ли? Не. Ще дойде един миг от време, тогава ще бъдем във вечността. И аз не мога да говоря за мигове даже, когато земята ще бъде пренаселена, човекът няма да умира. И ще се наложи да бъдат преобразявани други планети и да бъдат създадени както в периода, когато земята е била създадена, годни за обиталище. И това вече е мое становище, никъде не го пише в Библията. Аз предполагам, но това е много логично, че хората от тази планета, която ще бъде вече пренаселена, ще бъдат пренасени в друга планета, която Бог също ще преобрази, за да бъде годна за обитаване. И така те ще населяват планета след планета през цялата вечност, през целия космос, през всичко, което Бог е създал, и то няма да има край. Никога няма да има край. Това е здравата логика на нещата. Бог да ни благослови. Амин. Само минахме през основните събития на времето. Детайлно ви казах, че ще го разгледаме следващия път, когато започнем с книгата Откровение. Даже няма време и за книгата Данаил, виждам, защото информацията вече стана